والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأكرم المرسلين رسولنا وحبيبنا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد, إخوة الكرام, намираме се на едно от най-важните неща и места в Ислям. Бехме на Бедър. Това се случва по втората година след изселването на Расулуллах салалаху алейхи ва салям. Веднага след това до година се случва една голяма битка, истинска битка, в която пострадва Расулуллах салалаху алейхи ва салям. И след малко бих рекал поуката, най-важното, за какво сме тук, да си вземе поука от това, което се е случило тук. Много хора пропускаят това, което се е случило тук и им се отразява през целия живот, и им се отразява и за ахирета. Защо? Защото подценява нещо, което е заповед на Аллах Та'аля или на Расулуллах салалаху алейхи ва салям. Така че никога не дей